нека сега да изтеглим съвети от висшите сили. Да ги попитаме. Скъпи висши сили, прекрасно таро, моля, дайте ни съвет. Какво да направят тези прекрасни дами, така за да получат някаква насока в своя път. Просто ще изтегля произволно 2 карти и ще конкретизирам. Дайте ни съвет за близко бъдеще на тези прекрасни дами, какво да направят. Оха, колко много карти се изсипаха. За съжаление няма как да извадя всичките, но пък ще извадя няколко, защото просто няма как, те си тръгнаха сами. Ето едната е тук, ще обърна, тази ще сложа тук и нека произволно така и още 2 карти. Да видим. Да видим какво ще ни каже прекрасното таро за вашето бъдеще, така, за вашата реализация, към какво да се насочите. И картите, ето тук да се виждат, ще ги сложа. Вижте сега колко пак интересна работа се получава. Значи получава се паш на чашите. Паш на чашите, шестица пентакли, така, тройка чаши и висшата жрица, скъпи дами. Ами какво ви казва таро, скъпи приятелки, скъпа аудитория? Казва ви следното. Вие като хора сте така много любознателни и много ви се иска наистина да постигнете нещо в живота и да се реализирате и така да се почувствате призната от близкия си кръг, от странични хора, което е съвсем нормално, когато човек прави нещо, той иска да получи така едно признание. Само че, знаете ли какво? Виждам тук като пречка, че вие сте изключително чувствителни жени. Колкото и външно така да сте борбени и силни и много наистина да се справяте, вие сте много чувствителни и другото, което, т.е. прекалено хубаво човек да е чувствителен, разбира се, да е емпатичен, да помага на другите, да съчувства, но при вас това е в повече и то ви пречи, защото вие преживявате и проблемите на другите. И сте готови така за много хора, които са ви много близки, а понякога и за хора, които не са ви толкова близки, да направите страшно много неща и да споделите с тях, дето се казва, залъка от трапезата си, което е хубаво качество, човешко качество, прекрасно, но някак си хората, една голяма част, не всички, разбира се, че има и добри хора, но една голяма част това не го разбира и не го оценява и просто злоупотребяват с вас. Това имайте го предвид. И дори имате такъв близък кръг от хора, с които ядете, пиете, празнувате, забавлявате се, но някои от тях не са така добронамерени, както вие смятате, а може би вече някои от вас са го и разбрали. И просто нещата не винаги са такива, каквито изглеждат и тези хора ви се пишат така близки, но ви разочароват. Просто, пак казвам, не всички. Вие си имате и близки приятели, и близки приятелки, с които можете да споделите и да сте си заедно, и да си помагате в нужда, и не само, и хубавите моменти можете да споделите, но имате такива, които просто не ви действат добре и те са прикрити, подмолни, а вие прекалено много се доверявате. Това е единият проблем при вас. И другото, което е... Вие имате много силна интуиция, вие имате много голям капацитет от знания, от умения, от възможности, имате силен ресурс, който просто си е заложен вътре във вас. Обаче малко трябва да не сте една идея толкова чувствителни. Дори бих казала, като имате някаква идея, нещо ви е осенило за нещо ново да направите, не го споделяйте веднага, не дейте, защото
Просто наистина има хора недоброжелатели, които така ви облъчват с една негативна енергия. И това нещо върви против вас. Така, първо вие така си помислете добре, обмислете ги нещата, не се доверявайте на сляпо, не хвърляйте чувства за всякакви хора, просто да помагате, да се раздавате. Ограничете тези неща само наистина в кръга на най-близките. И се концентрирайте повече вече върху себе си, а не толкова да се раздавате за другите. Това е тук, което се дава като съвет в тези 4 карти. И те наистина пък са много показателни. Просто вие страшно много се раздавате за други хора, преживявате техните мъки, техните проблеми. Много е вероятно да работите безплатно някъде, да вършите някакъв труд безплатен, да давате извънредни часове, да се грижите просто винаги безвъзмездно или много пъти. Не казвам, че е лошо, пак казвам, хубаво е човек да помага, но просто света е такъв съвременният, той е материален, хората много се промениха, станаха лоши. Гледайте първо себе си, помагайте първо на себе си, мислете първо за себе си и по този начин ще ви се избистри и пътя как да вървите напред, за да постигнете наистина абсолютно всичко това, което желаете и да намерите себе си най-вече, тъй като вие го заслужавате и ресурсът си е изцяло вътре във вас тук по висшата жрица. Вие го имате този ресурс. Така че първа група бих казала, това са нещата за вас, скъпи дами. И сега нека да преминем към втора група, да попитаме пък съответно за какво мечтае така втора група, като аз вече разбрах всъщност, че втора група така мечтае за партньор, но да видим, интересно ми е за какъв тип партньор мечтае втора група, тъй като вие сте интелигентни, силни, борбени жени и разбира се, че всяка една дама, всеки един човек си има типаж. Всеки човек си мечтае за конкретен партньор, нали, какви черти да притежава този партньор, за да му съответства на него. Съответно. И така, скъпи дами, питаме следното. Таро, питаме от какъв партньор вие имате нужда, т.е. за какъв партньор си мечтаете вие. Повтарям, за да ни чуят по-ясно и висшите сили, трябва да са ясни въпросите. За какъв партньор си мечтаете вие? И ето, тегля произволни карти, за да видим, две излязаха на куп, партньора на групата, която така има нужда от някакъв мъж до себе си, но истински мъж, на който да можеш да се опреш, да разчиташ. Така, и вижте сега какво излезе, скъпи дами. Излязоха следните карти. Излезе шестица пентакли, излезе петица пентакли, излезе глупакът и рицар на чашите. И сега ще споделя с вас нещо много интересно. Тук какво попитах аз, Таро, за какъв партньор мечтаете вие? Обаче Таро, както знаете, не винаги дава това, което ти искаш да разбереш. То е един уникален урок. И в момента ми даде изцяло какви са били вашите бивши партньори. И аз няма как ще се съобразя и ще ви го кажа, защото това е волята на висшите сили. Какви са били вашите бивши партньори, скъпи дами? Хайде в единствено число ще говоря, за да скъся така, да ми е по-удобно да скъся дистанцията. Вашия бивш партньор какъв е бил? Или тези мъже, с които сте общували, контактували, са били така в близост във вашия живот, сте допуснали близо до себе си. За съжаление, колкото вие сте така борбени, нормални, свестни, добри, активни, искате сама да успеете и то по нормалния, по правилния начин, не чрез някакви, нали, да кажем, някой да ви купува, да ви дава, да ви подарява, да не работите, да мързелувате. Вие сте просто много борбени и силни жени и наистина ви е труден живота, не ви е лек. Но колкото вие сте такива,
Съответно пък партньорите ви са били толкова голяма противоположност на вас, скъпи дами. Просто виждам едни мъже, които въобще не ви заслужават, не са ви заслужавали. Значи виждам мъж, който е просто вейха и вей. Мъж, който днес мисли едно, утре мисли друго. Днес иска едно, утре е съвсем различно. Мъж без мнение, без авторитет, без така никаква реална идея и цел за живота. И мъж, който дава страшно много обещания, които, ама изобщо тези обещания не достигат до реалността, до вашата реална връзка. Другото, което виждам, това е мъж, който той не е последователен в постъпките си и към вас, и в професията си, и въобще като човек. Просто това е един мъж, който изцяло се е уповавал на вас, тъй като е виждал вашата така активност, вашата сила и вашата честност най-вече. И той просто си е живял така доста добре покрай вас, защото вие сте се въртяли около него. Имам предвид, вие сте си гонили вашите задачи, вие сте си работили, вие сте се грижили прекалено много за себе си, да можете да изкарвате пари за семейството си. Но той е в този, е част от това семейство и така покрай вас е живял доста добре. На него всичко му е било наред, той е бил и обгрижен, и нахранен, и изгладен, и така, ако е било необходимо и някой лев сте му давали, сте му помагали. Няма лошо. Аз все по-често в спредовете ми излизат такъв тип мъже, което не обиждам господата, нали? Те могат да си го преобърнат в това, че има и такива дами. Но просто такива хора много често излизат в спредовете, които живеят на гърба на партньора, когато партньор пък е свестен, активен, работлив и прави какво ли не, той се чуди откъде, как да изкара пари, как да свърже двата края, как да се оправи, как всичко да е наред, нали, и като домакиня, и като майка, и като служител, и в работната сфера да расте. Просто има си такива партньори, които са като паразити и се залепят върху партньора и смучат от него. Ето това ми даде Таро, това са вашите бивши партньори, за съжаление, а вие не заслужавате подобен партньор просто. И аз сега пак ще помоля. Ако ми даде, разбира се, защото може да ми каже съвсем различно нещо, нали? То не зависи от мен, но аз ще помоля за съвет. Тоест не за съвет. Просто преди да стигнем до съвета, искам да помоля Таро да ми даде яснота за какъв партньор мечтаете вие. Просто да конкретизираме, да материализираме и ще ви помоля и вас, скъпи дами, така помечтайте, защото направете си един образ в съзнанието, но такъв какъвто на вас да съответства, да ви харесва, да ви е приятен. Съобразете го из вашите качества и нека да помоля Таро. Моля за това да видим, тук аз и моята аудитория, за какъв партньор мечтаят прекрасните дами, които са срещу мен и всъщност заслужават най-доброто. Но да видим за какъв партньор мечтаят прекрасните дами. Ето. Дами, протече енергията и това, което поискахме, ни се даде. Значи, Таро ни казва следното. Първо даде ни седмица пентакли, даде ни двойка чаши и накрая ни даде колесницата. Какво значи това? Вие, скъпи дами, мечтаете за партньор, който да е активен, действащ, работлив, добър, земен, свестен, но вече да не е като предишните и да се възползва от вас или пък да не може да взима правилни решения и да обърква нещата. Когато нещо реши да направи, то да не се получава, а напротив, иска ви се ето тук по колесницата този човек вече, който ще е евентуално новия ви партньор, да може да взима правилни решения, да може точно като един колесничар да кара много бързо и много така спретното и подредено и структурирано, каквито сте и вие, да кара колесницата
на вашия общ живот, на вашата обща съдба и той наистина да си бъде мъжа в тази връзка. Тъй като тук виждате и по картата, тук са два сфинкса, това са деня и нощта, това е доброто и злото, това е дуалният свят, в който, разбира се, не всичко е помет и масло, но в крайна сметка, тъй като аз видях вие какви хора сте, изключително свестни, и когато и мъжът е такъв, каквито сте и вие, вече имаме едно допълване и една хармония и вашия партньор ще може вие с него да преодолявате всички пречки по пътя ви. Всичко, което ви се изпречи и застане като една трудност, като един проблем, като един така голям воденичен камък, този мъж да може да го премахне. Да, вие ще му помагате, разбира се, вие сте достатъчно силна и борбена, няма той да прави всичко сам, но така да е двигателя на тази връзка и да знае какво прави. Тъй като колесничаря много добре знае на къде върви, посоката му е много ясна, той е работлив, той е активен, той е бърз, той е действащ, той има поглед над нещата. Може да не е най-богатия, най-интелигентния, най-великия, но той като мъжки качества е един прекрасен образ, съвсем реален, съвсем земен, действащ, бърз, активен и много ясно виждащ посоката. Тук говорим за реални неща, за свестен, добър мъж, така работлив, който като каже нещо да го свърши. Мъж, който си тежи на думата и на мястото. Който си тежи на мястото по-скоро и си държи на думата. Ето такъв мъж ви трябва на вас и за такъв мъж вие мечтаете. Дали съзнателно, дали подсъзнателно, но на вас точно такъв мъж ви е необходим, скъпи дами. И ето тук вече и по двойка чаши, пък колко хубаво се падна. Просто мъж, с който да сте заедно, да се обичате, да има любов, да има взаимност, да има заедност, да си помагате, да се обичате и живота да ви е хубав и приятен. И тази празнота, която вие в началото на спреда имахте и аз видях във вас, наистина, то се видя, че имате такава липса, тук вече да ви се прояви и да нямате такава липса. Просто да нямате. Просто да ви тръгне живота, не само в материален план, а и в личен, в емоционален. Това са най-хубавите неща. И сега ще помоля Таро да ни даде така просто някакъв съвет от него, лично от него. Даже няма тук да се случая и да задам въпроса ми, просто да видим наистина пък така, какво ще се падне за първа група, с по една карта ще гледам, само ако някъде е необходимо ще взема пояснителна, но да видим някакъв бърз, кратък съвет. Изпадна една карта, тук, за първа група, за тези прекрасни дами, които търсят себе си, ето обесения, даде им се, в интерес на истината, даде ви се, дами, да помислите добре над това, което аз първоначално ви казах, че сте доста чувствителни, че първо обръщате внимание на другите и вършите други неща, а оставяте себе си на заден план, т.е. без да искате се пренебрегвате подсъзнателно, но резултатът е такъв, какъвто говорихме. И за това ви се даде именно картата обесения. Вижте колко е мъдро Таро. Наистина да си починете малко, ден-два, така отдръпнете се от всичко. И ако трябва, идете на почивка, отидете на разходка, на басейн, на спа, на нещо или прочетете една хубава книга, но си помислете така добре над всичко, което ви каза Таро, за да можете да тръгнете по вашия нов път на промяна и прекрасна реализация. И нека сега и на другите дами, на които така се даде една хубава надежда, че ще имат наистина стабилен мъж до тях, с който да се обичат и уважават, такъв какъвто те заслужават. Да видим една карта съвет просто от висшите сили. Тази карта, тя няма как да я взема под внимание, тъй като тя е просто символична карта, сложена в тестето с прекрасни пожелания. И ето ще отделим тук като един хубав знак и ще изтегля следващата карта.
Така, хайде да видим следващата карта. Прекрасна карта, скъпи дами, кралица на жезлите. Ами да, тук ви се дава вече една прекрасна енергия. Вие наистина ще бъдете за следващия мъж като една прекрасна кралица. Просто ще ви почита, ще ви обича, ще вижда вашата сила и енергия, така както и предишните ви партньори са я виждали, но той изключително много ще ви уважава и цени и просто ще бъде изключително равностойно, ще стои до вас като един равнопоставен, силен мъж, който ще ви бъде подкрепа, а не котва да ви дърпа назад и да се възползва от вашите хубави качества, а напротив, той ще ви подкрепя и ще ви помага.